Искаш да станеш вегетарианец. Спираш месото. Организмът те чака точно 42 дни, а през това време не се храниш с абсолютно никакво месо и клетките викат, нашия шеф е решил, няма, че ще не уморява. Няма тия 20-те незаменими аминокиселини, няма 8 аминокиселини, нищо не ни дава. Дава ни някакви треви тук и ние трябва да се съберем на съвещание и да помислим как ще оцелявам. Събира се щаба, генералния щаб на тялото вика, това нашия господар верно иска да ни умъря, да видим с какво може да измъкваме всички тия работи. Вика, ето, дава ни храна, дава ни картофи, дава ни ябълки, чушки, ориз, хляб. Така ли? Момчета, почвайте да действате. Тя всякъде има всички микроелементи, има абсолютно всичко, има всичко. Това има всичко, абсолютно. Дори, ако няма вътре в това, както казваме, има в енергийната си същност. Но тя енергийна същност може да се свърже с нашата, за да го приеме. Това е цялата случка. Така. И въпреки всичко пак го има. Значи, след 42-я ден до 120-я започва той, вика, взима каквото трябва. Като след 42-я ден започва да се храни с всичко, което е останало у него като шлак. Ако има още някакви работи, мазнини от животински произход и така нататък. Но да кажа, човека минава 120 дена и тогава спира всичко от животински произход, остават наистина само такива неща, плодове, зеленчуци и ядки. От 120 ден вече организмът започва да се приспособява и започва да произвежда от това, което се храни. Минава една година, човека започва да намалява ядене. Вика, аз искам накрая яденето съвсем да го оставя. Когато остави съвсем яденето само от вода, организмът започва да произвежда всички тия вещества. И накрая, когато остави водата, само от светлината произвежда всички видове аминокиселини, които са необходими за човешкото тяло. Той е абсолютно усъвършенствена система и може само от въздуха и от светлината да произведе всичко. Абсолютно. Защото иначе, ето, вегетарианци такива и веганци, като мене по 10-15 години, трябва до сега да са си изпарили много от тая планета. Значи организма почва да всичко да си прави сам. Но трябва да мине този кризисен период. Аз пак казах, 40 дена, 120 дена, 360 дена и тогава вече се става. Но, ако не дейте се мъчите на сила. Значи от насила идва анорексията, булемията и не знам какви си лекарства, от неадекватността идва нещо, което насила. Аз съм гледал се вегетарианци, които са насила вегетарианци. Те не мога да кажа, че са свестни до това. Всеки насила вегетарианец е невротик. За мен е така. Невротик е. Непрекъснато. Той е на палци, той е на ногти, той е роса. Така ще ви кажа, когато бях на една възраст, 14-15 години, баба ми, майка ми бяха религиозни. Постеше се у нас от А до Я. 250 години, 250 дни в годината не ядеш месо. Сяда и петък няма месо, богородични пости, великите пости, колените пости няма. И аз вегетарианец, ще нещо става. Обаче, когато минават, като дете се подчинявах, всичко си е наред. Обаче, като станах такъв в неуправляемата, те наречена тинейджърска възраст или пуберитет, почвам вече да се съпротивлявам. У нас баба, майка готвят постно и баба ми накара по 3 дена, дето тя 3 мереше и мене ме кара и аз на глад колко мога да изкарам поне един ден. Вътре ще остави се, аз съм гладен. Значи аз съм целият ден, баба не ми дава да я. Вика, няма да ядеш днеска. А в петък даже и вода не ми даваше. Вика, вода ще пиеш като се стъмни до вечера. Ти изгъва до залези набе. Бабо, малко да пина вода, тичам целият ден. Не. Беше много твърда жена, но беше голяма знахарка и личка. И какво става? Аз целият ден съм нервен само заради това, защото искам, гладен съм, няма. Значи това е насила. После вече съзнателно си ги карах постите, разбира се. Това бяха 2-3 години. Така и като мина, вече щом съм пости, карам си. И после те се чудеха, бях учител в едно училище. Беше по време на комунизма, разбира се. И тогава вика, ти пост караш, нали, молитва, ти да сега се пост. Не бе, викам, това е, така да се каже, гладна терапия. Може да кажеш тогава, че
Макар че, шегувам се за гладната терапия, викам, аз карам не на молитва, пост и молитва, на гладна терапия и лозунги. Комунистите много обичаха лозунги. Някога. И карахме с лозунги. Така, това в кръга на шегата, но за храната толкова. За слънцето е важно да се излага и човек на слънце, т.е. да прекарва повече време тялото му на слънце, не само светло да гледа. Защото цялото тяло възприема слънчевото светлина. Искаш ли да кажи нещо? Еми изобщо. Нещо. Давам ти думата, ето, можеш да кажеш каквото искаш. Кажи. Ние бяхме на Странджа и там има един храм на слънцето, на Мишкова нива. И там усетих много мощно активиране и всички го усетиха, просто на всички им стана много топло. Неприятно загряване на телата. И след това правихме няколко плажа на морето и усещам тези дни, последните, че много силно се активирало и буквално клетките на тялото ми усещам как вибрират и приемат слънчевата светлина. Не само очите. Белият човек много изгаря и пред момента кожата. Трябва да свикне. Един как, който вървеше с нас отиваме към Бегликташ. И аз почвам да говоря, че човек не трябва да носи тъмни очила и шапка, нищо, че е слънце и пече. 45 градуса, 45. А ако не свикнем, честно ви казвам, озоновия слой си отива от земята след, не знам аз, но мисля за 5 или за 10 години или за 50, озона няма го. Затова озоновата дупка и тя е хубаво, че я има, защото новите енергии слизат през нея и човек започва да получава имунитет. Имунизационни инжекции са тия, които се слизат отгоре. Значи, озона ще си отиде. Няма какво да пази човешкото тяло, освен ние да се научим да го пазим. И заради това. Тъмни очила гледам. И оня човек си свали очилата, свали си шапката, турна си го раницата и върви пред мен, така вече много години човек. И аз викам, някой, после казвам меко, викам, изведнъж не трябва да става тя. Викам, че да вземе да го напече по главата слънцето случайно и може да топлинен удар или нещо. Стана ми съвестно, защото аз така като говоря, в крайна сметка човек трябва сам да отвикне. Или да си ги загуби. Или да си ги изпочупи, като моята приятелка жена, след като щупи 5 чифта очила, тя имаше 150 като атрибути и вика, разбрах, че повече не трябва. Чантата, сядам на чантата, чупя ги, губя ги. Някъде вика друга да изтъсвам, настъпвам очила. Само тъмни очила. Аз пъти и казах. Викам, аз с нея така работим заедно. Не? Викам, без очила трябва да свикнеш. И тя, то ми е атрибут, дамите с очила. Хубави са, да си ги е тук, нали така, да си ги на врата, нали да видят, че имаш тъмни очила. Не ги слагай на очите. Защо? Хубаво, да. Като обици ще започнем да сваляме, гердани, всички железни работи, защото електромагнитното поле, гравитационното поле на Земята се изменя и електромагнитното поле на човека се изменя и тия работи, дето сме ги закачали, затова кришката ми е така и затова пентаграма вече не го нося на ведишка, ами на това, така че лично още не ми действа много, но ще започва да действа. Значи всички тия работи, които, ако имаш нещо обиколено, беше апарата на Заура. Най-интересното беше това, сега да ви кажа. Апарата за аурата, там снимат и аурата. Никакви работи железни потери не трябва да има. Поне така. Обаче, нахлузва един пръстен момчето, който работи с апарата, вика, вижте аурата. Аурата почва веднага да вибрира и се смени точно на това място. Някое електромагнитно поле. И вика, виж тук. Значи, има, но не може да се каже, че това е добро за човека. Това е някакво смущение, не е естествено. Защо? Всяка една татуировка, пак казвам, дава неестествено електромагнитно флуктуационно поле на човек. И затова, когато видях един, много ме почита, верно, момчето много ме обича, но той е последовател на източните неща, йога, татуировки до кръста целия нашарен. Леле, викам, синко, но това истински ли са или са такива, нали, за една седмица и се отмиват, защото такива съм си шарил аз тялото. На автопа отивам и сми, русалки, сирени по мене. То за рекламна цел беше ми приятелка художничка. Ти вика, да те направят дук няма. За да почват да идват и тя ги рисува за по 20 лева и хайде, минават. И аз съм рекламно лице, така до нея на центъра на Актопол. И гол до кръста, и тя ме нашари цялата. Ще минава един познат. Леле, не мога да повярвам. Ти да си слагаш татуировка.
Викам, ти ще отиваме там и се измиват. Кажи, че е било преди 30 години. Да, не преди 30. Преди 15 години беше, разбира. Не сега как. Но татуировката, която те хората не знаят какво си правят и как се само повреждат. Нещо, всичко, което е естествено си естествено. Което е неестествено. Дори всеки един знак, вижте, символите и знаците управляват планетата и световете, а не човешките слова и човешките закони. Символите и знаците на човек още не знае. Само шаманите и жреците са знали как да ги управляват чрез ритуали. И всичко си е било наред. И са казвали на царя за какво става въпрос. Но сега малко се поизмени ситуацията, но пак е действа. Така че от гледна точка се разшири приемането на хората нагоре. Тоест, позволиха им се някои работи повече, отколкото би ставали. Не е такава строга система. Добре. Обаче ти ли си комендантор? Ти си комендантор, да. Има ли още някакви въпроси? Нещо за интуицията да ми кажеш. За кое? Интуицията. За интуицията. Интуицията е вътрешния глас на Бога. Тихия глас, който ти споменава, това е интуицията. И между другото, обикновено интуицията е истинския глас, защото иначе ни говорят много астрални същества. Значи, когато човек приема мисли, те са фактически мисли, той, който чува гласове, така физически много е трудно и нещо може и верно да не е уред. Обаче, мисъл форма, ако получава отгоре, е добре. Значи, интуицията е неговия вътрешен глас, който се качва. Но той може да го разбере по това, че идва от сърцето. И от тази част, от тук. Значи има три неща. Ако идват отдолу, обаче отстрани мислите, значи те са от съвсем нишите сфери. Значи да кажа, за мен тъмни светли сили няма, но от тъмните сили. Ако идват отстрани, те са средни. Значи, така, нито са добри, нито са лоши, така да се каже. Но ако идват отгоре, значи са божествени. Всяка една мисъл, която си идва отгоре, като вибрационна, може да се каже. И заради това, интуицията е нещо, което непрекъснато ни се развива все повече и повече. Тя се развива поради тази причина. Интуицията непрекъснато граничи. Те са две части на едно цяло. Знаеш ли другата част, половината на интуицията, как се казва?